Виж ти, и това ако не е котаракът в чизми. Аз никога не го правя, но може ли един автограф? Следвам те от дълго време. Подпиши ето тук. Мъртъв, мъртъв, мъртъв. Аз просто обичам мириса на здраве. Бях там като свидетел на всички тях, на всеки фриволен край. Котаракът в чизми се смее в лицето на смъртта. Но не се смееш сега. Ти не си ловец на глави. Ти си смъртта.